Щърджина. Що? Що ли го предупреди предварително? Оф, моля се да не падне. Представя се да падне. И на път за Бристол с моята Kia Picanto си караме. Решаваме да спрем на една бензиностанция и там си останахме. Пристигаме ние в Ковентри и Жоро ме посреща с ключа на Маздата и така. Взимай Маздата, за теб е, сега ти е паднало и аз почвам. Не брат, не обичам да карам чужди коли, особено на приятели, които не искам да изгубя. Грабвам аз колата, 5 минути по-късно на първия супермаркет я боскам. Where do I begin to tell the story of how great love can be? The sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love he brings to me. Where do I start? Здравей, Булка! Здравей, Лънко! Много си хубава! Няма се това нещо, нали? Let the shine. He came into my life and made the living fine and gave a meaning to this empty world of mine. He fills my heart. He fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. He fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely with him along. Who could be lonely? I reach for his hand. It's always there. Ако бялата китка пръкне по-напред, каква ще е рожбата на младоженците? Мъжко. А ако е червената? Пак мъжко. Ако излязат и двете и са на една линия? Пак мъжко. Ако пръкнат назаде? Пак мъжко. 3. Мъжко ще е! Видеозона каза, че ще е мъжко. Добре ли сме? Не бих. Става, не? Да. Аха.